Здравейте! Искам да ви покажа едно упражнение, което ще помогне за раздвижването на гръбнака и долната част, съответно, където имаме много проблеми в кръста. Съвсем елементарничко, ние често го използваме в залата, даже и в нашите танци, които са супер терапевтични. Съвсем елементарно нещо. Значи може да си вземете една пръчица, за да балансирате добре, можете и без нея. Какво представлява движението? Поставяте пръчицата, събирате краката долу хубаво стъпалата, ето така да ме виждате добре, хубаво стъпалата, изправяте тялото, усещате как сте се удължили изцяло и започвате само да прехвърляте тежестта от единия крак на другия крак. Ето, от единия крак на другия крак. Горе трябва да сте изправени. И ако си представите гръбнака във вашето продължение, ето как се предвижва хоп, самите прешленчета започват да се нагласяват по правилната си форма, освобождавате блокажите, а това е съвсем елементарно движение с поклащане вляво и вдясно. Работи кръста съответно, работят тазобедрените стави, работят колената в случая. Поклащате. Ето, по този начин няколко минутки можете да поклатите. Създава и настроение във вас, защото сякаш танцувате на място и е прекрасно. Ето го и в профилно мишка. Поставям си, ето по този начин и поклащам в страни. Ние си имаме специален танц, който го наричаме самба с клатене на дупето. Наистина поклащайте. Ето така. Ето го и в гръб да го видите съответно. Хоп, но важно е да сте изправени, за да може гръбнака да се понамести както трябва. Успех!